Кой контролира това депо? Общината, то е ясно. Аз не знам как някой може да твърди, че това нещо не стига до река Камчия. Ме отричат изобщо, че има инфилтрат. Това са хората, които те отговарят дали да тече това инфилтрат или да не тече. В който и да е момент са достигали до река Камчия. Няма такива данни. Повярвайте ми, аз съм проверил. То ние само, че сме го виждали, снимали сме го, а имаме и документи за това. За да тече, означава, че няма поддръжка. За инфилтрата на първо място трябва да следи общината. Абсолютно няма да стане и ние ще продължим тази тема и ще настояваме, докато не бъде изградена пречиствателната станция. Ние сме упорити хора. Да. Ще занимаваме всички и в София. Искаме това нещо да го решите. Искаме да се спре. Нашата цел е да се реши проблема. Това нещо трябва да се направи. И трябва да се направи за здравето на всички. Здравейте, приятели! Добре дошли в следващият епизод на подкаста Гласът на Шумен. Днес ще ви покажем нещо, което не трябва да съществува. Говорим за изтичането на инфилтрат в депото в квартал Дивдядово. Имаме видео, което ще ви покажем днес с моят гост Йордан Йорданов. Той е граждански активист, който следи този теч от много време и е много запознат с цялата ситуация. Здравей, Данчо! Здравей! Първо искам да внеса малко яснота относно правилата на подкаста. Тук говорим абсолютно неофициално, без господин Петров, без господин Йорданов. Познавам абсолютно неофициално. Да, първо, че се познаваме с теб доста отдавна. А второ, че форматът е просто такъв, абсолютно неофициален, без заобиколки, говорим направо и казваме само истината. Истината за нас. За някой истината е различна. За съжаление така се получава, но ние разполагаме и с видеоматериали, с документи, така че аз първо искам да предложа да пуснем видеото, което направихме с тебе от мястото на депото, за да може хората, които не са го гледали от старата рецензионна шахта, за да може хората, които не са успели да го видят във Фейсбук, то върви от няколко дни, се върти в нашия канал във Фейсбук, който не го е видял, да може да го гледа сега и после с теб ще коментираме. Да. Здравейте всички! Днес на 21 април с господин Йорданов 2026 година. Тук сме на сметището. На старото сметище. Където са фотоволтаиците. Това е старото сметище, което вече е загробено и по него трябва да се изпълнява дейности по рекултивация. Да. Има се срок, който е приблизително 30 години. Това означава, че община заедно с фирмата, която трябва да полагат съответните грижи, да не се получават замърсявания, течове от инфилтрата, който се стича, защото продължава да се стича, трябва да се събира и да не се допускат замърсявания. Сега ще ви покажем нещо, което е трудно, поне за мен, за обяснение, защото до преди година-две, преди да го вземат и да сложат тия фотоволтаици, го нямаше. Именно и нямаше и толкова големи течове, тук специално на тая клетка, сега ще видите където е. И много рядко имаше замърсявания, които да се причинят от тук. Едно от нещата, които ще искам от господин Петров е да изиска една справка в общината колко акта има съставени за последните 10 години на община Шумен
и специално за депото, за течове от него. Да видим, ще са съберели в един класьор това нещо, защото лично аз поне съм подавал 20 пъти. И да видим какви мерки са взети. Това ще го предложа даже на комисията по екология. Елате да видите какво се е случило, сега ще ви обяснявам. След продажбата, тук дойде една фирма, вече не знам кое, защото те разделиха парцела. Направиха ето това, което е за стичане на водата. Нали? За да не тръгнат самите фотоволтаици на някъде надолу. Бетонираха. Защото това е естествен дерец. И съвсем естественият път на всичкото, което е шахта, да има тук някъде на заобграденото. Където е, нали, стича се водата отгоре, от тук, събира се и би трябвало тук някъде да има някаква шахта. Но инженерната мисъл е решила нещо друго. Както виждате, тук са го прокопали, аз ще ви покажа къде са решили, че трябва да отива всичко. Инженерната мисъл е за... Само чакай да попитам аз, защото на мен не ми става много ясно. Значи горе, където са ретензионните басейни горе. Това е чак от другата страна. От другата страна. Тук си имаме отделно. Да. Оттам се стича. Не се стича. Там се състича от друг път, там се има друг път. Добре, значи тук става въпрос за съвсем Само друг теч. да, тук е един новопоявил се със съдействието на инженерна мисъл теч. Замърсяване, което няма логика, може би, в България подобно нещо да се вижда. Да, това е само от старото сметище. Това е друг път на замърсяването. Продадено от кого? От Христов. Да. Да, кой вече? Ще го провериш, ще го видиш на кого. На някаква бургаска фирма беше. И така. Те са си го заобградили. Ето къде е било оградено старото сметище. Те са си сложили тук ограда. Има, виж, тези хората са си го купили, той част не може. Аз не ми е ясно как е това нещо като рецензионен басейн, цялото съоръжение се намира в частен обект. И как общината го е продала, но общината е умна. Да. И господин Христов и следващи след него са много умни и са измислили нещо. И сега е хубаво да го видите. Шахта. Дренажна шахта. Но вместо водата да идва отгоре. Тя идва отдолу. Не. Идва и оттам. Значи тези са въпросните басейни, където тук се събира целият инфилтрат. Не, тук не се събира. Там има още други, които прелят. Но тук е на старото сметище. Ето, може да заснемиш. Каква велика инженерна мисъл е това? Това басейн силно казано, това е шахта. Да, тя е направена, обаче тя е направена както трябва. По принцип трябва да има помпи, които да... Ето ги помпите, ама не са пуснати. Не работят. Това всичкото е от старото сметище, където близо 20-30 години е нямало толкова голям контрол, знаете, за заравянето на нещата, които са депонирани. Кой знае какво е заравено. И в момента, вижте ги колко са изобретателни, са сложили една дъска, ето там, за да не се вижда, че прелива. И са си направили специално място да не газате, нали, служителите, да не газят. Са си направили място. Това е един от течовете, но това е най-фрапиращото нещо, което аз... Ето, вече то се вижда, не е поддържано, тук е напукано, тече си, прилива си, има пукнатина, по която излиза, но самия факт за шахта на 5 метра от рецензионния басейн и всичко от този рецензионен басейн, да, отива в нея шахта. Аз ще ви покажа и прокопано да минава от тук надолу. Ще ви го покажа къде е. Аз за пръв път го виждам. И смятам, че това нещо, поне ми е предположение, да не вземе някой да каже, че внушавам нещо.
е замислено, може би, с единствената идея това нещо всичкото да отива там. А сега ще ви покажа Сега то ние търсим отговори. отговори. Да. Сега отговори, Сега човек като го вижда това нещо, нали, какво почва да си мисли? то си мислим, разсъждаваме. Аз сега, нали, съмнявам че някой умишлено. Да, няма такива работи. Да. Тук просто всичко е. И тъй като не съм седял през Сега тия... тези неща, ако искаш, Аз ще ги предам, ще ги покажем но е важно. в предаването, Аз ще да. ти ги подаря специално. Да, ще ги Но искам да коментираме видите там направо. датата. 13.01.22 година на писмо от 03.12.21. Сега сме 26-та, 5 години. Да. Тук ще го видиш, ще си го разисквате с колегата там в студиото. Аз ще ви ги дам. После ще дойде. Аз ще дода, стига, нали, Да. гласа да е добре, защото Има, предния път отказах. Защото не можех да говоря, не заради нещо друго. Ето от тук сега са го прекопали. И са направили То си лечи, една тръба. Не знам кой им е позволявал, как им е позволявал. че има открит. Има И зарана. искам да кажа едно нещо. Служителите в РИОСВ каквото могат правят. За последните 15 дена съм подал 2 сигнала, по които съм свидетел точно за този теч. Има предписание към общината незабавно да предотвратят теча. Оправданието, което ще трябва да провериш като общински съветник, е, че фирмата, на което е това, цялото съоръжение, не позволява на общината да влезе Ама ето там и да си го оправи. доколкото знам, това е вярно. Това е така. Въпросът е обаче, Има си органи, които... защо се случва така? Как се е стигнало до там фирмата да не позволява? И има си органи, които биха съдействали да се допусне. Да, така е. И сега вижте... Не, там няма нищо. Там не е шахта се седи празна. По принцип с вода, но не те... Има едно умряло куче. Аз не го усещам, защото съм леко болен. Та са прокопали от това велико творение на инженерната мисъл. С някаква цел е било това творение. Да. И достигаме до кулминацията. Творението не е случайно и е измислено. Всичкото, каквото идва от него рецензионен басейн, да минава по ето тая каменна трава. А то ти кой го е направил това нещо, човек? Този бетон кой го е Не направил? знам. Не знам, аз се очудих, за 6 месеца не бях идвал да видя какво е. И това нещо вече е тук. То не е смешно. То не е смешно. Ето от тук. Така. Ето извира се там. Отива. И може да снимаш на къде отива това всичко нещо надолу. Това е когато не е валял. Ако завали това... Видях там един фазан. Ако завали това нещо, всичкото се удесетворява, може би, като количество, което се е отейло в тия рецензионни басейни. Излиза, тръгва си от тук и заминава долу. Това е единия път. Тук говорим за старото сметище. За фотоволтаици. Другото си идва от съвсем нататъка, но тъй като там е военна зона, Да. не можем да снимаме и не можем да влизаме да проверим. Единствено, обаче не е военна зона, а е там, където свършват гумите и оня стълб. И когато завали и премине дъжда, ще дойдем с един дрон да видим, да проследим пътя отдолу от моста, да видите какви езерца има. То даже цялата работа, каква е, че тези двата теча, де факто се обединяват там, където снимахме на предното видео. Да, те се обединяват. Да. Но това нещо, когато се установи замърсяване, замърсителя трябва да почисти замърсеното. Не само да преустанови теч. Той трябва да го изчисти. Както тук, така и надолу, където виждаме постоянно да е кафяво. А се оказа, че общината и депото е най-големия замърсител. Ето какво става. Значи,
Вчера подписвах като свидетел, че това нещо тече, че помпата не работи. Ето в момента, днеска, 21 се продължава в същия дух всичко. И оправданието е, че няма достъп. Няма достъп. Има институции, има начини как може да се осигури достъп. Чрез органите на реда. Ще го говорим в студиото, но това е уникална инженерна мисъл. Уникална е. Надали някъде в България има шахта за... първо шахта, която да се влива инфилтрат от сметище, което да бъде прекарано през тръба и в някакви... И да е пуснато умишлено. Нали, тук да уточним, че цялата работа е, че това умишлено е отметено. Направено. Да, умишлено се отвежда. То е направено, може би ще кажат по документи с цел, нали, да се отвежда там голямата вода, която идва. Да, не, по документи, то не е по документи. Ами оправданието ще бъде, ами то там трябва да отвеждаме. Ето сега няма дъжд, няма нищо. Ма не, то не е валяло от много време. Да. Не е валяло от една седмица. До тук сме стигнали. Видяхме видеото, нещо наистина доста потресаващо. Сега ще помоля Данчо да ни каже това, което видяхме, нормално ли е да се случва, какво представлява този инфилтрат и колко реално е опасен. Никой човек няма да каже, че това нещо е нормално. Аз не виждам как изтичането на замърсявана вода от сметищи, инфилтрат, може да бъде нещо нормално. И слушайки сесията и по комисиите, които се излъчи, да се казва на черното бяло. Така, за пръв път инфилтрат от тая стара рецензионна шахта констатирах през далечната 2020 година, март месец. Във връзка с това, когато много добре помниш, беше инициативата срещу завода за изгаряне на боклук, който бяха решили да сътворят точно на него място. То всъщност да дадем малко яснота на зрителите. Ние с Данчо се познаваме точно от там, като жители на квартал Девдядово. Ние бяхме едни от членовете на инициативния комитет срещу изграждане на завода за боклук там. Който щеше да бъде на това място, най-вероятно. Да продължим. Тогава за пръв път установихме заедно с гости от София, че там изтича една кафеникава течност, от което те взеха проби и след това по стечение на обстоятелствата човека, който я взе, не даде резултатите. Но това ме накара да започна да се интересувам какво се случва, защото това нещо тръгне ли веднъж да тече, означаваше, че ще тече и след нас много, много дълго време и замърсява природата. И исках тогава една справка от РИОСВ, където... Регионална инспекция, околна среда и води. Да, където още от 2015 година е констатиран един теч от самото сметище, но не на тая първата клетка, а от страната на моста на военните, където вече се стича от новите клетки. И там бяха направени изследвания, с които се казва, че примерно желязото е 100 пъти над допустимото и разни други елементи, които са опасни за хората при тяхното натрупване. Може би и канцерогенни дори. Канцерогенни не можем да кажем със сигурност, че, но зависи какво са заравяли на сметището през годините. Ние не можем да бъдем сигурни, видеонаблюдението работи или не работи, или от кога е, защото имаше един случай, през който някакви граждани на Сливенско бяха пуснати по сметището да обират желязо, хартия, пластмаса и така напълно, не знам дали е било законно, незаконно, има се органи, които го решават това, но се бяха появили и си бяха понабрали желязо, както се казва. Да. Така че ние не знаем какво е ставало на това сметище. След това го прехвърлиха на общината
И създадаха общинско предприятие, което се занимава с управлението на сметосъбирането и самото сметище депо. И от тази по стечение на обстоятелствата от 2020 година се занимавам с така нещатен сътрудник на държавен орган като РИОСВ, станах като наблюдател. Там контрольор и тъй като така виждах някакво съдействие на моменти, не, те си има обяснение. Но да продължим с инфилтрата, който... И аз само да вметна, аз тъй като те следвам във Фейсбук и съм виждал просто през годините многократни публикации от твоя страна, как черните води идват и се вливат в река Камчия. Аз не знам как някой може да твърди, че това нещо не стига до река Камчия, значи има някаква... Ще ти кажа как може. Сега ще видиш, даже имам видео на това как има хора, които го твърдят. И те не само, че го твърдят, ами отричат изобщо, че има инфилтрат. Което е най-страшното и това са, обаче всъщност това, да ти кажа, може би е нормално, защото това са хората, които те отговарят дали да тече това инфилтрат или да не тече. Представителите на общината. И сега, ако ми позволиш само, ще ти пусна и едно видео, точно в тая насока, за общинска администрация, какво е тяхното мнение по въпроса. Ето го тук. Според директорът на БКС общинското предприятие, което отговаря за сметището, не е редно да се хвърлят публични обвинения за нещо, което няма доказателства. Без да са доказани твърденията, без да разполагаме с каквито и да било факти за влиянието на този отпадък върху по какъвто и да е начин връзка с инфилтрата няма. По никакъв начин няма никакви данни за достигане на такъв инфилтрат до река Камчия. Ако вие имате, дайте да видим. Аз съм ги показал, да. Не ги показвайте. Дайте ми документи, от които да е видно, че части от инфилтрата в който и да е момент са достигали до река Камчия. Няма такива данни. Повярвайте ми, аз съм проверил. Така. Ето какво се случва, че според общината няма инфилтрат, няма който да достига до река Камчия. Аз лично бях изключително потресен, предположение, че с нея, с тебе сме го видяли, много пъти сме го виждали този инфилтрат. То не е един път. То не е само, че сме го виждали, снимали сме го, а имаме и документи за това. Поне десетки пъти сме го снимали и странното е, че на масата от тая пресконференция седят хора, които също са присъствали и знаят много добре за какво става въпрос. Когато са идвали гости от София, ние сме ходили много пъти там. Ама тук само да ти кажа, че ние говорим с имена в този подкаст. Кой е присъствал? Ето ги хората на масата. Ще ги върна да ги видим и да кажем кой е присъствал, кой знае за инфилтрата и сега се затваря очите, когато го показваме това нещо вече официално. Ето сега ще връщам кадъра, пускам го така на масата. И така като гледам заместник кмета. Ето ги, всички хора на масата. Госпожа Русева примерно знае за това нещо. Госпожа Русева, че тя е кмет по екология. Госпожа Спарухва също е запозната, защото не може актове, които са издавани от страна на Те са били изпращани на председателя на Общинския съвет. Не, те до общината. Да. Ако тя не се е запознала и не са се запознавали общинските съветници през годините за това какво се е случвало, как се е случвало и след многократни, така да се каже, аларми от страна на граждани, клипове във Фейсбук, аз не мога да разбера. Ама аз не мога да разбера тези хора в момента... Тяхното отричане на реалния факт, че сметището ни тече. Тези хора в момента защо реагират като ощипани мадами? Не знам като какво реагират. Те си знаят отговора, но за себе си факт е, че сметището тече. Установено е още от 2015 година е започнало. След това има наложени многократни актове. Това исках да те питам. Какво всъщност правят институциите през всичките тези години? През всичките тези години институциите
къде под натиск на гражданите, къде със собствено желание съставят актове. Тоест има съставени актове. Има и Защото предписания. тези хора твърдяха, няма никакви актови депото, всичко е изрядно. За установяване на течове. И тук, защото аз не случайно на клипа казах да се види годината през и отговор от Министерство на околната среда и водите по един мой въпрос. Сега ще се помъча да го пуснем на телевизора, за да можем на екрана да можем да коментираме с тебе. Това е едно писмо от Министерство на околната среда и водите, нали така? Да, на страница 2. На страница 2, дай. На страница 2 давам до господин Сиджимов, тогава е бил заместник министър на околната среда. Ето, тук горе е написано: по отношение на установен проблем с преливане на инфилтрантни води. Община Шумен е планирала мерки за решаването. Така че не може господин Марков да каже, че евентуално никога не е установявано това нещо, че няма течове на инфилтранти и така нататък. И мерки, планирани от община Шумен за дълготрайно решаване на проблема с изтичане на инфилтрат. Това е което идва от Министерството. Възлагане на прединвестиционно проучване, включително изграждане на локално пречиствателно съоръжение, може да го прочетете. Да, срок. Да. Това нещо в момента върви на екрана. Да, срока е 30.06. Коя година? 22. Прогнозен срок, така. Сега сме 2026, сега сме 2026, 4 години по-късно, това исках да кажа. Второто, какво проектиране и изграждане на дълбок дренаж на старото сметище и новото депо извън охранителните диги. Прогнозен срок, еде кога си. Така, какво се получава общината от 2022? Те само планират. Те планират и най-важното, което е за господин Марков, има едно приложение. Писмо от... Не, върни. Това ли е? Ето ги. Приложение. Писмо от ОП Честота и писмо на РИОС в Шумен. Писмо от общината. Да вземе да си ги намери и да ги прочете. Какво трябва, какъв ангажимент е поела общината пред РИОСВ и как ще реши съответния проблем. И това е нещото, което мене лично ме изумява. Или тези хора не си четат архивите и не са запознати, или има нещо друго, което правят. Не искам да го квалифицирам като така подвеждане. Айде ще го наречем подвеждане на шуменци. Но това нещо го има от 4 години. До този момент Какво няма да го квалифицираме? Аз не мога да разбера. При положение, че има документи, че този инфилтрат се влива в река Камчия. Това за мен е неизпълнение на предписание на държавен орган. И това нещо води до тук. Ето го, виждаме инфилтрата. Сега за какво става въпрос? Не, тук не го виждаш много... На клипа не се вижда много ясно. Единият от инфилтрат, то не е само инфилтрат, той има дъждовна вода, то се намесва в един момент и се разрежда. Но притеснително кое е за старото, това старото, той е рецензионен басейн, не е шахтата, старата шахта. Там до по-рано си течеше една леко кафеникава вода. Нямаше абсолютно никакъв. Много рядко се случваше, когато примерно се оправдаваха, че не работят помпите, които го тласкат до големия рецензионен басейн, че има вода, но там не течеше. Но от 6-7 месеца не бях ходил давна там, като видях какво се е случило и намерих, се видя един извор на петрол, защото беше като петрол черно. Това вече говориш за новото сметище. Не, тук говоря за същото място. За същото място, но това нещо до този момент го нямаше. И сега аз си задавам следните въпроси. Или сме открили някакъв извор на
нефт, от който може да печелим, Да. или нещо се случва ново. Ще станем втори Кувейт. Не знам какво ще станем. Може би втора Сомалия ще станем с филма Замърсената Сомалия. И знаете, че там са станали пирати поради това, че са изхвърлили опасни, те не опасни, радиоактивни отпадъци и хората са се загубили по минака и са решили и са станали пирати. Та скоро и ние да не се превърнем в пирати. Нашия район тук, който мине, хубав транспортен път сме. Но за пръв път от 2020 година се появи този черен петролообразен продукт. Някакъв продукт е това. И си тече, така да се каже, извън тая тръба, която излиза за дъждовните води. Това нещо до сега го нямаше и трябва сега да го отбележим като едно видно постижение. Та ми излиза в ума едно предположение, което е само предположение, и си разсъждавам, че вероятно от някъде идва черен инфилтрат. Откъде може да дойде? Едва ли са заровили нещо на старото сметище? Абсолютно нищо не са заравяли там. Няма как само да стане, вече там си има фотоволтаици, едва ли новия собственик ще разреши да се зарови нещо. Той си гледа неговата си. То си беше загробено сметището, те като го продадаха. Да, това е. Но си задавам въпроса, както се качва инфилтрат разреден от тая стара рецензионна шахта до рецензионния басейн, новия на новото сметище, дали не може по същия път гравитачно да се смъква обратно към старата шахта. И оттам необезпокоявано да се извира и вместо от едната страна да се тече от другата. Ами то по законите на физиката аз не виждам как може по друг начин да се случат нещата. Не сме сигурни какво се случва. И когато ходих сега последния път, когато съставяха и акта, т.е. ти си присъствал там, като се съставяли акта. Аз съм свидетел на, ти си свидетел на по два акта. от сигналите, додаха служителите на РИОСВ, констатираха това, което съм го подал, извикаха, подписал съм се. Не, това е важно да се каже, защото при положение, че тези хора отричат изобщо да има някакъв проблем. Не, те могат да си говорят каквото си искат, но не им прави чест, според мен. Защото много добре знаят какво е. Другото, което получих така информация, че двата вида инфилтрат от това, което е в старата рецензионна шахта, там където бяхме и снимахме с тебе, на старото сметище, е разреден и е такъв един леко кафеникъв, докато инфилтрата от новите клетки на депото е черен. Това е основната разлика между единия и други. Сега хубаво е... Аз сега вече разбирам защо ти в твоя Фейсбук профил, когато пуснеш видеото и казваш черните води дойдоха. Това е защото черните води когато завали, изтича черния инфилтрат от старото сметище, а другия си тече постоянно. Не от старото от новото. От новото си е черно. Извинявам се. Но когато сега последния път бяхме, имаше служители на Министерството на отбраната, заедно ходихме с представители на РИОСВ от такова, хората си споделят, че много често се случва сутрин или да има теч, където по правило не е валяло или нещо подобно. Което мене ме навежда на една не особено така лицеприятна мисъл и въпрос, може би, а дали не могат да го пускат така нощно време това нещо да се изтича. Защото като няма дъждовна вода, тогава може да кажеш, преляло нещо се случило. Добре, аз не мога да разбера
тази тръба, която беше показана на видеото и отведена да се оттича надолу в дерето, този инфилтрат, тя за какво е направена това нещо? Тя е направена тая тръба, за да отвежда дъждовната вода от фотоволтаиците. Там, като видиш, има едни бетонирани... Значи това нещо не са го направили от общината, това са го направили частната фирма да се отвежда дъждовната вода. И им е разрешено им е най-вероятно да се отвеждат водата. Това трябва да го кажем. Да, те си правят да се отвеждат водата. Защото аз останах с впечатление, че общината са си го направили да се отвеждат. Не. Това, вероятно, аз не съм виждал нито договор, нито ти си виждал какво е, що е, кой каква договор отговорност... Кой каква отговорност има? Там е все пак старо сметище. Да. То си има един срок на рекултивация. Той са 20-30 години. Сега не съм го сравнявал да видя по закон как е. Но въпросът е, че те трябва да оказват, да го стопанисват това нещо, да не се случва. Тук тази тръба, само да покажем на зрителите. Това е тръбата, за която говорим. За дъждовната. Тя трябва да отвежда. Тук много добре се вижда. Зад тебе. От този улей има дъждовна вода, която се събира от парцела и тя влиза тук в една шахта и трябва да се отвежда тук по тази тръба. Не, тя влиза, не знам как влиза, защото не знам как е изградено всичкото. Нито ти знаеш, нито който и да е бил. Добре, но от тук трябва да тече дъждовна вода, а то тече инфилтрат. Тече... Някой път тече. Не, това си е инфилтрация. Аз го видях с очите си. Оттам също от ретензионния басейн прелива, оттича се в шахтата, влиза вътре в самата шахта и тук за инфилтрата. Това е сравнително, как да кажа, малко притеснителното е друго, че малко по-надолу, ако дадеш в тия камъни, Ето тия камъни. От тук извира черен инфилтрат. От тук се извира. Един от сигналите ми беше, че точно тук някъде извира инфилтрат черен. Аз пробата от тук я взех по принцип. От тук малко по-надолу се е взел, но въпросът е, че в него момент съвсем леко тече. Докато по-рано, когато подадах сигнал, там извира. Става извор, което... Значи то може би, когато започнат големите дъждове, тогава става... Не валеше. Така ли? Не валеше. Това вече е проблем. И когато дойдаха от РИОСВ служителите и имаше представители някой от сметището, им казах, че това нещо за 6 години аз не съм виждал да тече такова черно нещо и то го нямаше по-рано. Което означава, че това е нововъзникнало. Дали е собствен извор или след човешка намеса, вече... Няма как да знаем. Скоро ще го установим. Аз си имам идея как. Но въпросът е, че трябва да се различава. Черният инфилтрат е от новото депо. Той е по-кафеникавия, който беше през годините, е от тая рецензионна шахта на старото. Но за да тече, означава, че няма поддръжка. Няма поддръжка и тук вече идват въпроси. То може би изобщо в зародиш да не е било конструирано правилно, нали? За да може да тече. Можем да говорим единствено и само за това, което знам за старата рецензионна шахта. Тя е направена така, че да има помпа, която да източва този инфилтрат, която трябва да работи постоянно. Инфилтрата, който се получава, тази помпа е с поплавък. С поплавък. Когато се дигне нивото, тя се включва и изпомпва. Няма се на идея би трябвало поне аз, доколко съм запознат. Характеристики на само, че то не се случва. Добре, сега да уточним, искам за зрителите няколко неща. Първо, кой контролира това депо? Общината, то е ясно. Общината... Кой трябва да следи за инфилтрата? За инфилтрата на първо място трябва да следи общината. След това вече е РИОСВ. РИОСВ, те си правят хората, служителите там, съответните проверки, но става така, че тече примерно долу на мостчето, където е до Хан Крум, отиват на място и виждат, че ни прилива. И се задава човек въпроса. Два въпроса са. Или извира от някъде,
или го източват и докато отидат служителите, защото няма време да се придвижат, това нещо прекратява. Някой го източва или нещо подобно. Това са само предположения. Но за да бъде открита общината за тези неща, според мен, и да опровергая веднъж завинаги, нали, нашите лоши, така да кажем, помисли и въпроси, които, нали, накърняват нейния имидж и всичко останало. Ама ти не знам дали усещаш, обаче накрая не излизаме лошите, че показваме всъщност какво се случва. И ние сме много лоши хора. Виж, защо така срещу бедната община ние говорим? Аз и ти сме свикнали да бъдем лошите, още когато 2019 година решиха да правят завода за боклук. Да. Тогава ни изкараха какви ли не, че не разбираме, че не знаем, че това е супер инвестицията, която ще реши проблемите на Шумен, и накрая се оказа, че аз и ти и другите, които бяхме там, сме правите. Накрая така се оказа. Оказва се, че има хора, които не знам от какви мотиви се водят, но не искат да решат този проблем. Добре, видяхме, има наложени санкции. Ти каза, че има актове, нали така? Предполагам, има и наказателни постановления по тези актове. Има наказателни постановления. Които сме ги платили ние гражданите, нали? Тия, които си плащаме данъци. Едното беше за 15 000 лева. Да. Защото... Добре, а когато те хубаво пишат актове, предписания и налагат наказателни постановления. Ама после изпълняват ли са тия предписания? Като гледаш, изпълняват ли са? Като гледам, продължава да тече. Значи тия предписания не се изпълняват. На документа, който ти сега, го дадах... понеже ти каза, че си бил като свидетел на последните проверки. Точно за там. Там какво стана на последните проверки? Има ли написани актове от последните? Актове има. Това е от месец февруари, доколкото знам, нали така? Тази година, 2026. Големия, който е за големия теч, който си доди от новото депо от февруари. И благодарение, нали, мога да споменат пред тебе, благодарение на госпожа Диана Желязкова, с която, нали, също ме помага. И тя констатира част от нещата, свързани с сметището, и се занимава с тая тема. Сме го подали, вече чакаме да издадат наказателното постановление. Там сега не искам да пребързвам, защото и не знам, но примерно глобата е от 200... Хипотетично? Да, е от 100 до 500 хиляди лева. Тоест, това са пари, които пак ни гражданите, да накупаците. Не мога да знам, но такива са изискванията, защото вече тук става въпрос. Имаме установени по-рано нарушения, имаме издадена... Добре, да искаш да кажеш, ако тези предписания се изпълняват, то няма да плащаме такива солени глоби. За какво говорим тук? За някаква некадърност или за нещо по-сериозно? Отговор все още не мога да намеря, но знам едно нещо. Ако този проблем с изтичането на инфилтрат от сметището не бъде решен сега и не бъде решен в близко бъдеще, това нещо ще продължи да трови, казвам го трови, близките 100 години и нашите внуци, които ще живеят тук. Това нещо няма как да не стигне до река. Аз искам да кажа, че ще направя всичко по силите ми този път. Той е проблем да бъде решен перманентно. И мене не ме интересува кой, как се казва, какъв е. Интересувам да бъде решен този проблем. И да не го смятат като заяждане. Аз това им се чудя. Смеят. Добре, а как според тебе може да бъде решен този проблем? Първо да си прегледат документацията в общинското предприятие по чистота и да видят какви комисии е имало направени, какви предложения от проектанти, от фирмата, която е изпълнявала изграждането на тия депа, какво е предложило РИОСВ, какво е казала самата община и нейните представители. Има, доколкото съм запознат, имало е и собствени изследвания от страна на общинското предприятие по чистота, какво съдържа този инфилтрат, как би се решил проблема. Имало е много такива комисии, тръгнали са нещо да правят, но
поради не знам каква причина е спряно всичко. Добре, аз искам с тебе да уточним нещо, което е наистина важно. Може ли този инфилтрат да достигне до питейната вода по някакъв начин и има ли риск за хората в Шумен? Защото хората това ги интересува. Сега тук, че тече, нали, това е ясно. Въпросът е, има ли реален риск за хората? Реален риск за хората, откъм за Шумен говорим обаче, Да. няма как да има, поради една основна причина, че това нещо отива в Камчия, в река Камчия. От Камчия си поливат земеделците зеленчуците. Това е другата страна си. Значи то аз не говоря само за пряк риск. За питейната вода си идва от язовира. Косвен риск. Питейната вода, добре, но за Шумен говорим. Аз зато го уточнявам да разбереш. Сега ще кажа нататък, продължавам. Обаче по течението на река Камчия, всеки, който полива оттам, всеки, който под някаква форма има такива шахтови кладенци, включително и за вода, за питейна вода по течението на реката, така да кажем, в риск, че може да посъбере малко повече желязо от водата, някакви други химични елементи, които като се натрупат с годините, с времето, се стига до едни заболявания, вероятно, всеки различно, някои може да станат по-здрави, метални, такива други, но въпросът е, че това нещо влияе на здравето. Никой не може да каже, че съответно нещо, което изтича като инфилтрат, като течност от сметище, няма да окаже някакво влияние върху здравето на хората или върху околната среда. Точно заради това екологичните замърсявания, екологичните проблеми се поставят на първо място. Защото това нещо не е само инфилтрата, това са и бактерии, това са микроорганизми, които... Ама не, човек, то аз там, понеже обичам да ходя на лов и там ходя постоянно на лов, нали, последните години, не толкова често, но съм ходил. Там, ние като бяхме с тебе, аз видях един фазан. Значи има и предвид този дивеч, той е в постоянен контакт с този инфилтрат. После... надолу ловят риба. Ловците, той за рибарите е също, нали, аз понеже не съм рибар и говоря, нали, за ловците, но този дивеч, той е в постоянен контакт. Те там се отглеждат малките пиленца фазанчетата, малките зайчета, те газят в този инфилтрат. Къде го поемат, къде не, после ние ги ядем, нали, тия. Поливането от там нататък. Поливането на земеделските култури, на всичко. И много хора, мен ми е странно, като ги гледам как се смеят на заседанията на комисиите, хора, които отидете и вижте го. Ама това е най-страшното, защото ти казваш, че те всичките са запознати. Не и то всички лично са запознати. Не всички, ама доста от тях. При партии, при отделни личности, така да кажем, но това съдействие не съм видял. Освен има малък кръг от хора, на които съм им благодарен. Споменах единия, това е госпожа Желязкова. Ти също си идвал. Тя безспорно отразява много обективно темата, без заобикалки, точно както си е. Нали, тук няма две мнения за това. И вече ги до такава степен това нещо, как да кажа, те вероятно очакват, че колкото повече си говорим, постоянно говорим, хората ще спрат въобще да се занимават с този въпрос. Не, те си мислят, че ние ще се откажем от тази тема, ще я забравим, обаче аз искам да ги уверя, че това абсолютно няма да стане и ние ще продължим тази тема и ще настояваме, докато не бъде изградена пречиствателната станция. Ние сме упорити хора. Да. Никой не вярваше, защото че ще спрем не може, този завод. аз доколкото знам, линията за подробно устройствения план на пречиствателната станция за отпадни води от сметище е от 2013 година. Тоест те са я имали тая идея, този проблем е бил всъщност от 2013 година. И още от времето на Красимир Костов и заместник кмета Иван Йонков. Той Иван Йонков същия в момента е в Общинския съвет. Да, казва, че няма такива проблеми.
Аз това им се чудя. Той нищо не казва, защото какво да каже, като той знае, че може би един от отговорните хора това нещо да се случва е той. Не знам, има си... Но въпросът е, че не се повдига темата. И това нещо, което аз не виждам как е изградено едно сметище без дренажи и канавки, които да улавят водата, която, примерно това сега, което тече, да има една канавка, която да го улавя и да го вкарва в един друг рецензионен басейн и оттам да се качва нагоре. Но това нещо е написано в писмата още от 22 година, какво възнамерява да правят. Ако това го пише, означава, че нещо не е изградено. Не вярвам фирмата изпълнител да не изгради нещата, които са по план. Ние не можем да ги видим, но най-страшното е с този нов извор на инфилтрат, черен, който е очевидно от поне предполагам от новото сметище. И за да няма така предположения, внушения, предлагам на общината едно нещо, което е много просто. Слагат са едни камери, видеонаблюдение точно на рецензионните басейни, които да засичат движение по всяко едно време, записва се всичко и така общината казва, ето бе, казват, нали, нямало там на този ден нямало жълти чували. Ами, покажи го под камерата си. Бе. Ама знаеш ли какво ще кажат те в момента? Или нямало теч. Те постоянно говорят, че това било някакъв стратегически обект, как не можело да се снима там, не знам си какво и заради това не може да се сложи за камери. Винаги има. Аз ти казвам веднага какво ще ти кажат. Ама това означава, че не искат да го направят. Ама това е ясно, че не искат. Те много неща не искат. Ти им го предложи. Това ще ми бъде, може би, следващата докладна записка. Да, да се отчита най-малкото движение. Няма да го обърнат към военния стратегически обект. Не. Ще ги обърнат на обратно. Към старото сметище. То не е никакъв стратегически обект, той е частен. Не, на рецензионния басейн. Горе или долу на шахта, къде бяхме с тебе? Горе и долу включително. На двете места, по оградата, където е да се види има ли движение на хора, когато се случват някои неща или няма. Това технически е абсолютно никакъв проблем да се направи. Слага се един пилон, отгоре се монтира се камера с сим-карта и с фотоволтаичен панел. Фотоволтаичният панел захранва камерата. Работи се постоянно. Ако искат и така общината ще докаже, че мисли за гражданите, че да речем Искаш ли да се обзаложим, че няма да го гласуват? Ще докарат от 1000 кладенеца вода и няма да го направят. Защото не искат, не че не е възможно. Те трябва да знаят едно. Вече долу-горе имаме яснота какво се случва. Рано или късно това нещо ще излезе. И защото вече яснотата така придобива някакъв образ в моето съзнание, вече знаем какво да правим. Не са само те тук в Шумен. Ще занимаваме всички и в София. И им го казвам съвсем. Независимо кой е на власт. Искаме това нещо да бъде предотвратено. Няма значение, пак се повтарям, няма значение как ще се казва кмета, дали ще и Христов, Костов и който ще да е. Някакви, Петров и така нататък. Въпросът е, че това нещо трябва да се направи. И трябва да се направи за здравето на всички, които от бетоновете там завода, където правят бетоновите блокчета, до Черно море, за тези хора трябва да се направи по поречието на река Камча да бъдат здрави. И те това не могат да го разберат и си мислят, че се заяждаме на дребно. Не бе хора, искаме това нещо да го решите. Искаме да се спре, да се направи така, че сметището повече да не замърсява. А когато вече не замърсява, идват другите въпроси. То става вече възможно нашия буклук да не си го караме на езеро с една компостираща система да си го заравяме тук. Да не плащаме. Там вече идва такса. Това са други теми, които ще бъдат плод на подкаста в следващия епизоди. Но искаме този проблем да бъде решен, а не да се смеят.
Точно така. Това е най-важното. Нашата цел е да се реши проблема. Загубили са човешкото в себе си. А не да бъдем деструктивни. Да, ето, има две предложения, което, нали, от тук в разговора. Едното е да се сложат камерите, така се решава веднъж. Обаче да се даде публично обществен достъп до камерите. Да, до РИОСВ, до съответния орган също, който да си смъкне. Точно там не е стратегически обект, няма да бъдат обърнати към стратегическия обект. Няма така, да бъде, че... няма какво да са такова, защото то друга тема. Но и другото е да се запознаят с наличната документация в Общинско предприятие Чистота, с това, което, каквито и да са били предните кметове, нали, все пак са предприемали някакви мерки. Искали са нещо да правят, да се направят. Не, то се вижда от документацията, че е говорено много, обаче реални действия аз лично не съм видял, защото ако имаш такива, нямаше да има теч. Вече тук е контрола. И когато си говорят за контрол, контрола също, освен на общинските съветници, има граждански контрол, има и обществен контрол. И те много се дразнят ги слушам тук, че кой какво имал право да каже или кой какво нямал право да каже. Те не са хората, които го определят. Не са хората, и аз това им казвам, те са назначени служители и въобще не могат да го определят това. Днеска са там, утре ги няма. Те на това предприятие, аз само докато съм общински съветник, за 2 години се смениха 3-4 директори. Нали? Оттам да започнем. Но това е тема на друг разговор. Уважаеми приятели, показахме ви видеото, показахме ви документите. Въпросът е обаче, ще има ли някаква реакция, някакво развитие. Аз лично не съм обнадежден, но ние ще поддържаме темата гореща и няма да спираме да задаваме въпроси, да питаме, да внасяме докладни в Общинския съвет, за да може да се обсъждат нещата и продължаваме да се борим. Благодаря ви, че ни гледахте. Моля, не забравяйте да лайквате видеото с палчета нагоре, за да може то да достига до повече хора и да се абонирате за канала ни във Facebook, както и за канала ни в YouTube. Благодарим и до нови срещи!